Първа част. О, вече доста много ме страх. Нещо розово ли ми се видя? Не. Чакай да звъня на Макс да идва у нас. Ало, Макс, може ли да идваш у нас? Спешно е наистина. Моля те у нас. Ще ти кажа едно нещо много спешно. Идва. Ало, Анита, какво стана? Какво е това спешно нещо? Какво? Кажи ми. Добре, идвам. Добре, като дойдеш ще ми кажеш. Но вънка е много ветровито и вали дъжд. Ще отида с тротинетката по-бързо. Хайде да затварям. Ах, Анита! Винаги си намираш нещо за причина. Анита, разбира се, че ще вляза, защото вънка вали и е ветровито. Кажи, какво стана? Притесни ме, Анита. Нещо розово виждам. Моля те, ще спиш ли у нас? Моля те. Ще отивам аз до магазина, ти ще седиш тук. Моля те, спи у нас, моля те. Добре. Ще спя у вас, Анита, добре. Yes! Отиваш до магазина. Може ли да вземеш шоколади, линцеви, фафли, чипсове големи, от Джамбо някакви сладки неща, жилипон, такива неща. Любимите ми, нали ги знаеш? Моля те, вземи, моля те. И кружки, дето са светещи. Може ли да вземеш? Ще ни е така по-уютно, по-хубаво. Моля те, ще вземеш ли? Моля те. Макс, добре, ето написах всичките покупки, които искаш ти да купя и аз също ги искам. Добре, отивам. Чакай да си взема турбичката и другата чаничка и да отивам. Аз ще идвам и ти пази къщата, да не забравя и бележката. Ти пази всичко, разбра ли? Наистина е малко въвещо. Ще си поседя малко на телефона. Джини? Добре. Няма хват дали в тази къща. Ще звъня на Амелка да дойде по-бързо. Анита, може ли да дойдеш по-бързо, защото ме е страх. Разбираш, просто твоята къща е тъмна вече. Айде, идвай по-бързо. Амелка, само Амелка. Бъркам я с Амелка, защото двете са Да проверим какво има за игра. Защото тя си вземе нещо за игра, но... розово нещо. Добре, защо звъня? Какво има? Това... Какво това нещо? Аз казах, че ще... Чак не мога да говоря. Казвам, че ми се видя ето това розово нещо и това ето го. Мале, как не се хвана? Как не те хвана? Мисля да го изхвърля вънка някой да го вземе. Защото не трябва да ме къща. Добре, аз отивам. Нещо чуло ли ми се? Да, отивам да проверя. За да съм. Никой няма. Ето го е това момчето. Анита, мисля, че в това нещо има някакъв дух, който... Не знам, просто много се страхувам. Добре, мече, добре. Ела да те пуснем навън, защото мястото е там. Сега сме в безопасност. Ще пусна ключа тук. Пак се чува.
бе, няма. Странно. Кой вече чука? Ти си вляза в къщата на Милка. Аз ти схвърлих вънка от салона, а ти влезе в къщата на Милка. Бягам! Боже, много ме страх. Оф, милата ми, спокойно. Ще се легнем. А сега той е затворен в салона. Аз го затворих добре. Заклеснал. Всичко е наред. Не се страхувай. Той е отвън на двора. И сигурно вече Джини, кученцето, се играе с него. Хайде да си легнем. Добре, хайде да си легнем. Аз много съм изморена от това стресване. Направо вече, когато помня, всичко става много зле. Чакай така да се върви да спя. Елай ти и заспи. Какво? Добре, ще легна. Изморен съм от целия ден. Нека хайде да спим, много съм изморена наистина. Нека нощи на тебе. Защо така ме оплаши? Какво има? Я виж кой е дошъл при нас. Милия приятел съм случай. И бележка носи. Ха. Не искам да я чета. Вземи я и ти я прочети. Добре, взмах я. Я сега да четеме. Какво пише тук? Очаква ви голям препадък от мене, защото аз винаги ще съм в домът ви и само лоши неща ще измисля специално за вас. Страшна усмивка има и се чете писан подпис от мен. Мечо Розов, ти постоянно ме виждаше, но сега аз съм ти в леглото. И след години наред винаги аз ще съм в домът ви. След 2-3 години, но важното аз да стоя тук при тебе. Добре. Четах го наистина, доста е страшно. Даже тръпки ми побиват. Направо не знам какво да правя. Добре, значи това беше писмото на това грозно вече тапак. Дано да изгориш. Сега ще ги изхвърля и двата неща вънка. На! Сега е безопасно. Очаквайте втора част! Това беше най-якото видео, което вие ни гледате и просто имаме доста много последователи, доста абонати, имаме просто всичко е вау! И проклетото мече вече се отърва от нас. Очаквайте втора част. За сега чао!